Скъпи приятели, жените не са опасни нито когато им изневеряват, нито когато ги унижават. Дори в най-лошия случай тя просто ще си отмъсти или ще си тръгне. Но когато някой нарани децата на една жена, тогава всичко се променя. Най-нежната, най-скромната, най-смирената, най-кротката жена е способна да разклати портите на самия ад, за да защити децата си. И няма сила на този свят, която може да спре тази жена, защото тя е самата сила. Жените са способни на всичко, когато става въпрос за децата им. И знаете ли какво? Въпреки напредъка, който сме постигнали като общество, жените все още са подложени на насилие, малтретиране и тормоз. И е недопустимо в жените все още да бъдат наранявани или заплашвани заради това, което са. Ето защо е важно да се изправим и да говорим открито срещу насилието и малтретирането на жени. Време е да създадем свят, в който жените и техните деца са в безопасност.